Има мигове, в които се усещаш като пясък, разпилян от вятъра. Тук си, но не си цял. Миналото нашепва стари истини, настоящето натежава със своите въпроси, а ти стоиш между двете, полубуден, полуизморен от това търсене на себе си. Познавам това място, била съм там и понякога още се връщам. Изгубих се много пъти в собствения си живот. Опитах се да бъда това, което светът очакваше, което хората можеха да приемат, което звучеше правилно. Но истината е, че колкото повече се стараеш да си като другите, толкова по-тихо започваш да изчезваш. Твоят глас, твоят пламък, твоят начин да обичаш, да чувстваш, да мечтаеш. И тогава разбрах нещо. Различността ми не беше проклятие, беше подарък. Ти не си тук, за да се вписваш. Ти си тук, за да остави следа. Не чакай правилния момент, той никога не идва. Не мисли прекалено дълго. Животът не чака мислещите, а живеещите. Запази онзи билет, качи се на онзи самолет. Позволи си да останеш сам, позволи си да бъдеш с някого. Позволи си да се приемеш със светлото и сянката, с плача и силата, с болката и полета. Да бъдеш себе си е най-смелият акт на любов. Не се страхувай, че ще се изгубиш. Понякога точно там се намираме най-ясно. И ако някой ден се чудиш дали да поемеш по пътя, който никой не разбира, поеми. Никой не е длъжен да разбере сърцето ти. То не е писмо до света, а до теб самия. Живей, не чакай, бъди и не забравяй. Това, че си различен, не е твоята слабост. Това е твоето чудо. Носи го смело.